Дами и господа, скъпи приятели, нямате идея каква енергия, каква увереност, каква надежда носите не само на мен, а и на тази прекрасна листа, но и на България. Защото всички вие тук, препълнили тази зала, именно в Бургас, сте живото доказателство, че България излиза от оковите на страха и от апатията. България има бъдеще. България ще пребъде напред с сериозни, млади, интелигентни хора, които ще направят всичко възможно така, че да се развиеме като нормална, демократична, модерна европейска държава. Радвам се отново да бъда в Бургас и мога да ви кажа, че нито за секунда не се поколебах и взех моментално решение, че ще водя листа в Бургас. По много причини. Бургас е икономически и културен център от национално значение. Именно по улиците на Бургас срещнах своята голяма любов. В небето на Бургас аз се утвърдих в една изключително трудна, мъжка, но и благородна професия. Тук усетих, между другото, и истинската красота да летиш, защото, повярвайте ми, летял съм и над цяла България, и не само, и много други държави, но няма по-красиво място и усещане да летиш над Бургаския залив и да се връщаш от морето обратно към брега, особено нощем, когато виждаш спасителните светлини на града. Това са усещания, които остават за цял живот, незабравими. И не на последно място избрах Бургас, защото слънцето в Бургас изгрява 15 минути преди София. Така че винаги съм търсил повод да дойда в Бургас и да помагам с каквото мога, и в празник, и в делник. Но се спомням как бях тук и на двете си кандидат-президентски кампании, за да поискам вашето доверие. И днеска съм тук с моя отчет и огромна благодарност за това, че ме подкрепихте, за това, че заедно извоювахме на два пъти сериозна победа. И да ви споделя, че винаги съм се старал през всички тези 9 години на своя президентски мандат да изпълнявам своето обещание, което поех към вас. Да бъда вашият глас, да отстоявам вашият интерес, да отстоявам достойнството на България навън. Никак не ми е било лесно. Вие сте свидетели, наведнъж съм влизал в тежки сблъсъци с управляващите, с Народното събрание, с правителствата, не едно и две. И мога да ви кажа, че се е струвало. Струвало се е заради всички нас, струвало се е, за да дойдем най-сетне до този момент, който виждаме днес. Ако се върнем назад във времето, какво се промени за тези 9 години? Сега по-добре, отколкото си мислехме, че ще живеем след 9 години. По-сигурно ли живеем по пътищата и в дома? Между другото, обещал съм и ще ходя на срещи с едни хора, които създадаха филма Един грам живот, на чиято премиера бях и за който повод аз организирах и консултативна среща за национална сигурност, но по-сигурни ли сме сега с разпространението и производството на наркотици, особено сред нашата младеж, което е, повярвайте ми, смъртна заплаха за бъдещето ни като нация. Това е елемент от нашата национална сигурност. По-спокойни ли сме днес, когато влизаме в магазина? По-спокойни ли сме днес, когато се очакваме сметките за ток и за вода? Спряхме ли да доплащаме, да вадим пари от джоба си, когато влизаме в болница? Тук все пак
няма чак такъв проблем, но той е за цяла България. Направихме ли така, че нашите млади хора да остават, да се реализират, да работят с желание там, където са родени? Най-малкото в България. Можем още много подобни въпроси да се задаваме. Всички знаем проблемите на нашето време, но аз ще ви споделя, че много трудно можем да дадем категоричен положителен отговор на който и да е от тези въпроси. И именно за това и заради накърненото чувство за справедливост, което тъй всеки българин в себе си, аз взех нелепото решение да изляза от президентството и да вляза в това неблагодарно поприще на българската политика. Но не го правя сам. Имам съратници, готови да водят тази борба. Имам, както виждам, и всички вас дошли тази вечер, препълнили тази зала. Защото ние решихме да създадем коалиция Прогресивна България, а много скоро вече, още този месец, ние започваме учредяването на партия Прогресивна България, като мощна политическа алтернатива, която да върне доверието на всички нас, българите, в собствените ни държава и в собственото ни бъдеще. Ние имаме много ясна цел по този път. На първо място, това е да изхвърлим от политическата власт олигархията. Всички знаем какво е олигархия, няма смисъл да давам определение, но все пак това са хората на върха на политическата пирамида, които използват тази власт, контрола си върху институции, политически партии, които им служат често като щит за лично оцеляване, върху медии и върху бизнеса, който рекетират, за да си гарантират безнаказаност и да ни ограбват системно всеки ден под всевъзможни форми. Това трябва да спре. И нашата първа задача е да ги изхвърлим от политическата власт. Втората задача е да им спрем моментално достъпа до публичният ресурс. Така че те да не могат да се обогатяват незаконно на наш гръб. И следващо, да освободим най-сетне български от рекета на тази олигархия. Защото бизнесът на много места вече пищи. Българският бизнес от същите тези хора, узурпирали и превзели институциите, бива системно притискан, на него му се отнемат собственост и активи с всевъзможни заплахи. Това трябва да спре, ако искаме да се развиваме като нормална европейска икономика. Разчита на инвестиции, на иновативност и на свободна конкуренция. На следващо място, нелека задача, ние трябва да се справим с последствията от сглобката и сглобкаджиите, които влязоха с чистото намерение да се разправят с този порочен модел, но първото нещо беше да се съюзят с него и не само да го легитимират, да му поднесат властта на тепсия. И най-тежкото поражение според мен, всъщност с тези си действия те убиха надеждата на всички нас, че може да има истинска промяна. Че може да има принципи и морал в политиката. Аз мисля, че нашата задача е Уважаема госпожо вице-президент, уважаеми секретари и съветници, уважаеми представители на медиите, сътрудници. Преди 9 години вие ми гласувахте доверието да работя за България на поста президент. Направихте го отново през 2021 година. Чест и отговорност, които се стараех да оправдая във всичките си действия. Заедно преживяхме редица кризи.
атаките на олигархията срещу демокрацията и големите протести от 2020 и 2025 година. Обстоятелства 2025 година. Място да поискам прошка. Ноября 2013 года авиалайнер Boeing 737-500 авиакомпании «Татарстан» выполнял регулярный пассажирский рейс по маршруту Москва-Казань, но при заходе на посадку в аэропорту назначения потерпел крушение. Эта история, которую мы вам расскажем, скрыла множество проблем в летном образовании России, что привело к допуску к выполнению полетов неподготовленного экипажа. Сегодня работу в гражданской авиации невозможно представить без владения английским языком. Хорошо.